Днес ни гостува известният български рапър Big Sha, който е също известен с сценичното име Мишо Шамара. Той е един от първите български рапъри, които освен, че постига сериозни успехи в българския шоу-бизнес, е помогнал на много други български рапъри да стартират своите музикални кариери. Извън музиката, Мишо Шамара е известен със своите смели граждански позиции по различни въпроси, които често стават епицентър на разгорещена полемика както в българските медии, така и в социалните мрежи. Добре дошъл в шоуто, Мишо. Добре заварил. Как си? Защо си Мишо Шамара? Това е стар прекор още от времето на казармата, когато бях казармата. По-скоро... Аз хиляди пъти съм го разказвал, да, в смисъл, че там имаше един стар войник, който също се казваше Мишо и му викаха Шамара. И вече той като се уволни, викам, аз съм вече Мишо Шамара, аз едва ли си могъл да защитиш твоя прекор, ако не си раздавал шамари? Случвало се, като бях... И мен съм шамарали в казармата, естествено, и аз съм шамарил новобранците вече, като станах стар. Говоря за новобранците. Да, новобранците. Случвало се, с което не се гордея, там, нали... Научих доста интересни уроци, въпреки че съм твърд противник против наборната служба, защото не мисля, че е правилно на сила да те кара да правиш нещо, което ти не искаш, особено аз служих строителни войски. Не мисля, че с носенето на кофи съм пазил държавата. И не е допринесло за твоето развитие като личност? И като мъж? Общо, по-скоро залата и спорта са допринесли много повече за моето развитие. Аз ми е интересно твоето мнение по този въпрос за прякорите. Смяташ ли, че тия прякори, които в България често се използват в различни среди, най-вече в как да кажа, тези организираната престъпност, смяташ ли, че тези прякори имат голям смисъл и че всеки един човек трябва да има прякор? В смисъл, ние бяхме жертва на прехода. Ние сме децата на този преход. Това с прякорите, това с всичките лоши неща, които сме свършили. Казвам го в смисъл, че това прякор те ограничава. Примерно, има някакъв прякор, но това не изчерпва изцяло неговата личност. Абсолютно, абсолютно. Прав си за това, но при мен обикновено моята стратегия в живота е да стоя долу ниско на земята, защото ако сложиш една чаша на масата, тя има възможност да падне, ама ако я сложиш на земята, няма къде да падне надолу. Затова, че моята цялостната ми концепция в поведение, всичко да се държа доста ниско, доста долу, доста простовато, да нямам претенции големи, за да няма начин да могат да ме се борят. Това е като в ММА, как се бият, паднали на земята и пак се бият, разбираш. Да. Опитват се да оцелеят. Да. До около 30 години ти се занимава с кикбокс и карате. Помогна ли ти това в живота и в бизнеса? Да ти кажа, според мен спорта ми е дал много повече от училището, защото в училище обикновено, нали, зубрачите в голяма част, особено в годините на прехода, нямаха шанс да се развият, да станат лидери в обществото, докато спорта изгражда малко по-така вербална начин на комуникация, да усещаш хората по body language, преценяваш ги по погледа. Знам, че в каратето има определена философия. Естествено и философията, но по-скоро допира до хората самоусещането ти, че можеш да решиш проблемите си и по много по-прост начин, отколкото по-сложен. Самият ти поглед става по-различен. Тоест кикбокса и каратето ти даваха формула за решаване на сложни проблеми по прост начин. Да, в смисъл не, че съм... Аз съм в доста в лека категория, спортист съм бил, така че с мен също се решавали проблемите, нали, като съм там много лесно и аз съм имал нокаути, в смисъл да съм получавал. В един момент ти си бил собственик на 4 дискотеки, в колко града? В 4 града, най-големите 4, но реално като се сметна заведенията, които аз съм имал като мой бизнес, са 14. Нали? 14. Това са по-малки барове, кафета с милиарди. Варна, Хасково, Ти си от Варна. Търново, София, Варна най-много. Варна най-различни проекти такива съм започвал. Правил съм много други бизнес проекти, като имах Holding Line. Да, в един момент беше много добре.
Въпросът е, че когато бизнесът е обвързан с музикалната кариера в един момент бъде ударена под ударите на медиите, нали, това влияе и на другия тип бизнес. Нали, един вид... Какво имаш предвид? След инцидента примерно в Индиго, който се случи, въпреки че не беше на мой концерт, това повлияе много силно върху бизнеса ми, да. Освен това, след като Ванко едно влезе в затвора, нали, за сводничество, също това повлия доста силно, нали, на бизнеса. Като... Той е 2003 година е осъден на 12 години. Да, лежа 4. Това повлияе на твоята музикална кариера или на какво повлияе? Не, на нощния бизнес по-скоро. На музикалната кариера единственото нещо, което може да повлияе музиката, която правиш. Това е хубавото. Той е бил твой партньор. Да. Според мен музикалната кариера най-много претърпя промени благодарение на MP3-ките, на влизането на модерните технологии, защото до 2000... Това е много грабване на изпълнители. Да, абсолютно. Като до 2005 година все още се продаваше музика на касетите на дискове. След това вече тотално хората почнаха да крадат от интернет през торентите. Като имаше един такъв момент много интересен в България, някъде около 2010 ли беше, 2012 нещо такова, бяха направили някакъв опит да влезе това споразумението АКТА в България, да не може да се даунлодват филми, да се крадат филми и музика. И хората излезнаха масово на протести, за да се запазят правото да могат да крадат. Тоест, като че ли това е голям приоритет в България? Да, точно това, че за българина е много странно нещо. Вдигат ти хляба, тока, нямаш протести, но ако ти спрат правото да ограбваш артистите и излезеш на протест, разбираш. Ти знаеш как се контролират масите хляб и зрелище. Точно, да. Опира до коково, нали, зрелището. Да, но ако да кажем нямаш пари да си купиш един филм, не гледаш филм, обаче ако нямаш пари да си купиш хляб, не си купуваш хляб. Нека хляба да го направят безплатен, защото без хляб не можеш да живееш. Докато в един филм се инвестират, примерно Властелина на пръстените струваш колко? 1 милиард да го направят и ти го гледаш без пари. Нали знаеш, не е той, който взима баниците, който му е дава? Затова има закон. Изкарваш полицията, вкарваш протестиращите, ако правят мизерия в затвора и готово. Който краде музика, вкарваш го в затвора. Въпросът е да има закон, в България има закон и да има и втори проблем. Прилагане на закон. Никой не ги спазва, да прав си. Аз мисля, че в България има добри закони. Въпросът е дали се прилагат. Абсолютно. Кои бяхте първите рапъри в България? Имаше преди мене. Рап музиката започна, да кажем, с Рап Нация от Бургас, с Васко Теслата от София, DJ Станчо, който създаде Sniper Records. После във времето аз тогава малко почнах да кажем след това, като първата ми рап песен, която така записах професионално, беше с помощта на DJ Станчо и с Васко Теслата. Казва се, оправи се в живота Белевак. 92 година. Доста социално. Да, в интерес на истината текста беше за времето си доста социален, приличен. Тогава нямаше естествено музикални медии. Единственото място, когато се завърташе, беше в някакъв сутрешен блок, евентуално на националната телевизия или на локалната варненска. Да. Нямаха голям интерес да покриват. Да, абсолютно. Те времената бяха така. Спомням, че всичко го снимахме записахме на ленти. В смисъл, това беше доста отдавна. Технологично беше по-ниско ниво. Абсолютно. И оттам нататък, лека по лека, едно друго, стигнахме до времето на гумени глави и оттам. Всъщност, кое определиш като твоя първи голям успех като рапър? Тая песен, която ти казах, че съм записал 1992 година, беше, нали, надскачане на моите... Тоест, влизане в истинската ситуация, но голям успех... От комерциална гледна точка. Голям успех е първи албум на гумени глави. Първи албум. Който се казва Квартал 41. Да. За да направим този албум, аз бях тогава много скъсан, имах едно полско фятче, нали? Знаеш, малките червените, да. Продадах го, живеех в един апартамент, който си дах 2 стаи под наем за 6 месеца напред, взех парите напред и с парите от едното от друго. От наем от полското фятче? Да, и от полското фятче, заедно с Валюките, който даде още другата половина, записахме първи албум, като даже сигурно хората, които имат първи албум, знаят, че вътре има и няколко инструментала, защото нямахме достатъчно пари да сложим песни. Сложихме инструменталите само на песните, да запълним касетката. Мечтахме да продадем 3000 бройки, за да избием разходите си. И когато
пуснахме... Както казват в Америка, to break even. Да, да излезем 0 на 0. Да сме на фитка, как се вика. На фитка? Да. Интересното нещо беше, че пуснахме албумата, ние го записахме 94-та, пуснахме го на 1 януари, 2 януари може би вече, нали, след нова година, 95-та година. Да, 95-та. И много добре спомням, седиме в студиото, където записахме Forte Records и идва първият човек, който, нали, купува, те тогава се продадаха на обложки, нали, бройките. Дойде и каза, дай ми тук 3000 бройки от гумени глави. Първият клиент. Първият клиент. С първият клиент на фитка. Да, направо в зъбите. Човек, аз тогава толкова пари не бях виждал в живота си, защото, нали, аз съм обикновено момче. Баща ми моряк, майка ми работеше по заводите, там болници. Първата голяма сума. Да. Човек е така, само вземе пари. Веднага се купуват цели каси с шампанско, рентваме мерцедеси, не издържавата работа, циганската мечта, разбираш смисъл направо. За България Мерцедес и БМВ е нещо важно. Да, това беше, има и преди 95-та година се случва. Да, то за съжаление и до момента е важно. Света вече работи в ерата на Тесла, на Приус, нови технологии, ток. Той в България, но все пак това си останало от за съжаление, да, има го този момент. Аз даже така с удоволствие чета тези, нали, интересни новини за бъдещето. Сега Германия, Франция, 2040 година забраняват, да. 2000 коя година? Да. Просто с времето човек като расте се променя и ценностите от едно нещо преминава в друго. Аз сега в момента живея в, нали, както ние живеем в тази държава, която, нали, естествено е лидер в световните технологии. Много ме кефи всичко, което се случва. Да. На кои български рапъри успя да помогнеш с твоя лейбъл R&B Records? Като започнем за помагане на много рапъри, съм започнал още за времето на гумени глави, продуцирахме доста, като, нали, там да не пропусна някой, но започнем от пържени маслини, дървеняци, даже скоро видях един приятел от дървеняци в Вегас, Кубака. Лошите са вече в R&B Records, като такова. В R&B Records с лошите направихме страхотни хитове. Скоро като бях в Варна се видяхме с Боби, с Гошо. Естествено продуцирал съм като бенджитата, Mighty Fat, 100 кила, да, 100 кила, пак Кубака албуми, Конса, естествено, най-верният ми приятел. Страшно много музика продуцирахме. С всички съм бил в студиото през цялото време, съм работил по всеки един проект, така че всичко, което е излезнало от нея времена. Тоест как оценяваш твоя принос за развитието на българската рап музика? Ами аз за себе си оценка не мога да дам, но ми прави впечатление, че в момента в сегашните звезди никой не помага на друг, не вкарва пари в други хора, всеки се е затворил сам за себе си, къта само за себе си, имането, дето се го носят в небесата. Нали, нищо не правят за това нещо да се разрасне. Докато аз, съвсем различно е, докато аз на времето съм инвестирал много повече пари по артисти, отколкото да съм сложил в себе си. Като имаш предвид, че голяма част от тях, нали, съм го направил изцяло благотворително, не с комерциална цел. Даже не си спечел. Не, че не съм искал да я вземам. Не си планирал да спечел. Да, оставал съм те да се изкарат каквото си искат. Това е доста показателно. Колко е висок тавана в България? Това е една от причините, за които аз напуснах България, защото тавана е много нисък. България, в сравнение, ако да кажем, САЩ е отворено пространство, където, нали, можеш да скочиш, да летиш, да дишаш, да мечтаеш, да гледаш в различни цветове и краски на света под различни ъгли. България е една малка кирпична каштурка с много ниско таванче, която таванчето обаче е пълно с такива от тези ръждясалите арматури. Един вид в България не само, че не можеш да вървиш изправен, ами трябва да седиш наведена глава, защото да не се удариш главата, само ако се изправиш, се разбиш и се окървавиш, най-много може и да... Даже да си гуми на глава. Даже да си гуми на глава, ще се разбиш. Това е много лошо. Да. И това беше, нали, една от причините да търся място, където да мога да летя.
Едва ли си един от единствения, който прави това нещо, доколкото познавам статистиката. Да. На гърдите си имаш татуировка. Да. Кои са трите думи? Свобода или смърт. Това не е ли малко крайно? Като си имам предвид, че живееш в Чикаго, това е държава в Америка, е независима и демократична държава. България също е независима и демократична държава. Едната държава наистина, другата така с големи кавички, да. Тоест ти смяташ, че България не е независима и не е демократична? Не е демократична в никакъв случай, защото тя се е еднолична диктатура, там управлява един човек, който каквото каже, това става. Само един човек? Един човек управлява, зад него стоят КГБ и така нататък. Нали? Зад него стоят Парванов и КГБ и така. Това е това е моето лично мнение. Да, абсолютно, че е моето лично мнение, но то е много добро мнение, защото съм запознат с цялата интрига зад кулисите. Да, познавам ги лично всички тези хорица. Да, знам за какво става въпрос. Въпросът е, че тая държава трябва да има демокрация. Не може самия факт да искаш генерал да те управлява или твърда ръка да те управлява, както в Русия се случва, както дори в Америка се случи, хората гласуваха още за твърда ръка, е обиден факт. Избирайки твърда ръка, все едно си кажеш, вярваме, че има супер човек и ние не сме толкова супер хора и вярваме, че на някой лош или добър чичко силен, той ще наплясква другите. Тоест ние нямаме верен за силите си и чакаме някой силен човек да реши проблема. Както още от навремето от Бай Иван Деч щял да не спасява от турците, как сега Европа щяла да не подари пари, как някой нещо ще не прави. Хората трябва да се научим да мислим, че единственият начин за подобряване на нашия стандарт на живот и добруване и щастие е вътре в нас. Тоест твоята идея е, че вместо да чакаш някой да ти реши проблема, всеки един има достатъчно сила и възможности, взети заедно да стане, да се изправи, да се каже всичко, да помогне за прогреса. Абсолютно. Има логика в това. Чувстваш ли се свободен тук в Чикаго? Да, абсолютно. Абсолютно. Аз точно, понеже за да преживявам кратко време, тук колко? 3 години? 3 години, да. Тук трябва поне 4-5 години минимум, за да можеш да се адаптираш към система. Да, абсолютно. Не казвам, че съм се адаптирал, че всичко ми е наред. Естествено, но самия път, самата борба ми е много интересна. Аз не обичам... Нямаш ли още болезнени съприкосновения с новата система? На мен е интересно да ме е трудно. На мен не ме е интересно да ме е лесно. Ако ми беше интересно да ме е лесно, нямаше да дойда тук. Щях да се затворя в черупката, да се трайкам, да се мълча и така нататък. Но според мен самият път тук ми е много интересен. Тоест той не е просто, но ти е интересен. Абсолютно. Дори вчера, понеже за да оцелява човек трябва да прави нещо. Аз карам Uber, лифт, за да мога да се нахраня семейството, като спомням с това движа и музикални проекти, каквото и да е, партията и така нататък. Возих един човек и той вика, добре, защо? Вика, не остана в комфорта там на славата. И аз викам от американските филми в моята глава тези зелени градинки са създаде усещането, че тук е рая на земята и наистина за мен... Имаш че тревата тук редовно се окосява. Да, точно. Това е едно от най-малките детайлчета, което ме кефи. Щом тревата е окосена постоянно и навсякъде, смятай какво всичко друго в тая държава е добре. Щом започни от най-малкото. Щом за мравките е готово тук, смятай как е за слоновете. Защо защитаваш ромите в България? Защото защитавам всяка несправедливост, която нападенията срещу роми е несправедливост. Живял ли си с роми? Да, 100 кила КВ. В смисъл, познавам роби. Естествено, той не е постъпвал честно с мен, ама аз съм наймал роми да работят за мен и да ти кажа, че са се вършили работата. Има някои, които са добри хора, има и лоши хора. Не можеш да кажеш като цяло нещо лошо за ромите като група. Не като група, не. Има лоши роми, има лоши българи. Това, че има лоши българи, значи, че всички българи са лоши. То тук няма... Тук не си играем на пропорционалности и проценти, защото дори един добър ром да има на света, нямаш право да кажеш, че всички роми са лоши. Или роми може да дадеш като пример, че са добри роми в България. Професор Чирков, най-умният човек, който аз познавам. Професор Чирков.
професор Чирков, има много музиканти, които са добри, работи. Да не кажем, че 99% от хляба, който ядат българите на трапезата, на полето го работят роми. Роми и турци работят на полето, защото българин основно е мързелив. Той няма да отиде да работи. Той ще иска да открадне пари от европроект, нещо, шмекерия да направи. Далавери. Нали? Проблемът е, че България има престъпност, а не че ромите правят престъпност. Престъпност има като цяло и затова и ромите правят престъпност, и българите правят, и арменците правят, всички етноси в България правят престъпност. Закона, който в България не се прилага точно успешно. Това е проблема. То не е проблема, че ромите са така. И самия нацизъм, ксенофобията, която се насаждат, расизма, да, това е чист нацизъм, според мен, защото ромите са били жертва, както евреите на нацизма, много сериозно, в смисъл 2 милиона или някъде са убити в концлагерите. Това е нещо отвратително, нещо, което ме отвращава, омразата към роми, към турци, към арменци, към бежанците особено. Ти не може, човек да бяга на границата, да го посрещнеш, вместо да му дадеш топла супа, да го фанеш, да го пребиш, да му откраднеш 200 евро, дето е тръгнал за изплатя. Но тук има, знаеш, и други мнения по въпроса, че не всички от тези бежанци пак искам да кажа... са като участници в троянски кон на един ислямски фундаментализъм. Добре. Дори... Значи, българите, които отиват на Запад да работят, половината крадат с кредитни карти. Това, някакъв троянски карт... 10%. Добре, 10%. И 10% е много, нали? 20-10%. И от тези, които минават... Истинските терористи, те си влизат с паспорти и нямат проблеми. Те, които минават през границата, хората, които бягат от същите тези терористи там. Виж какви проблеми стават в европейски държави, в скандинавски държави с бежанци. Това е руската пропаганда, която се чува. Какви бежанци станали? Агитките на Левски ЦСК или там на скандинавските държави, агитките, които са скинари, като се сбият помежду си и направят проблем, това е проблем на всички християни, ли? Тоест, твоето мнение е, че... Във всяка една общност има престъпност. Не се дава достатъчно публичност на такива скинарски и други организации, се дава повече публичност на мюсюлмански... Не, то са ясни, просто не им лепват на тях етикет на всички християни. Ето, примерно, Брейвик, като говорим за скандинавските държави, най-големият терористичен атентат от кога? Брейвик. Уби 75 деца на бежанци в името на Исус Христос, защото мрази бежанците, защото го било страх да не би ислямистите да му превземат държавата. Лично мюсюлманската религия ми изглежда доста по-агресивна, но все пак си имаш мнение по-агресивно. Да, всяка религия, особено от християнската по-агресивна няма. Аз съм християнин, но това не ми дава, точно това ми дава най-голямото право да критикувам и да не съм съгласен с много неща. Естествено, че е най-агресивната, най-много убийства, смърт са донесли именно християнските империи. Превзели Америка, като започнем от цяла Америка, геноцидите, като вземе Хитлер, какво е направил, като вземе. Това са нечувани нечовешки неща, които са извършени в името на бялата раса, която е направила най-много злини на всички. Така че ние да даваме определения на други хора, е малко смешно. И най-интересното е, че вместо да сме приятели с всички и да правим добро, да мислим позитивно, да гледаме, да търсим как да решаваме проблемите, какво предлагат скинари и расисти? Да пребием бежанците, да ги убием, да ги направим на сапун, да си мием ръцете с тях ли? Да си направим портомонета? Какво да направим? Ние нямаме друг вариант. България не е единствената държава в Европа, която има протекционистка. Да, Унгария. Само Унгария, да. Унгария също. Унгария, и затова Унгария е отвратителна, според мен, това, което направиха. Видях една журналистка с камерата седи, баща бяга с дете и тая наби един шут на бащата. Отвратително. Това беше отвратително. Бяла руса жена рита шутове на баща с дете, само защото те искат да живеят, не искат да бъдат заклани в Сирия. Нали смисъл, това е отвратително. Това ли е християнството? В това ли вярваме? Това не са християнските добродетели, но това значи не може да слагаме етикети на единия мюсюлманин, който направи лудост за всички мюсюлмани. По същия начин не може да сложи и за християните. Гордееш ли си, че си от страна, която е достигала до 3 морета? Точно това не е много за гордост. Аз се гордея от България, че е показвала в дадени моменти човешко отношение.
или преустоявала своите истински територии, като да кажем Сръбско-българската война или Първата световна война, като сме изгонили руснаците от Добруджа. Това е за гордост, но трите морета, България примерно е била на 3 морета единствено и само за 30 години в цялата история и това какво означава, че за те 30 години сме завзели други хора, които ние сме поробили и сме карали те да плащат данъци на нашата държава. В смисъл, това не е било честно, не е било правилно. Примерно аз имам малко по-такова виждане. Примерно в България хората ги учат да се гордеят с това, че Хан Крум отрязал главата на някакъв, направил се чаша и пил с нея вино и това се води като много яко. Ама не, в смисъл... Това е като някакво... Това е нещо нормална работа, разбираш? Това не е за гордост. Военен успех, нали? Ма той не е военен успех, защото първо, че Никифор отива презема българската столица без никакъв проблем. Нашия хан се крие и Шано съвсем случайно, понеже се е възгордял, тръгва с преторианците да се прибира съвсем сам и съвсем случайно попада в капана и го пребиват, разбираш, и му отрязат главата. В смисъл, не е никаква военна победа, която да е за гордост, че чак да му отрежеш главата и да ходиш на партията, тук е една ракия, нали, в главата на... Това не е рицарско. Определено имаш различни мнения за българската история, в сравнение с мнозинството. Да, защото мнозинството го учат в училище. Българската история се учи като по-скоро като как да покажа правилната дума. Тя се гледа само през призмата на абсолютната правилност на българската история. Или руския поглед също. Много силно влияние има. Тоест, българите, те никога не са били правили нищо лошо. Те са ангели, да, те се идеализират. Всички са ангели с крила, които са добри, нали? Примерно, ако руснак заколи българин, той хубаво го е заколил. Ако турчин заколи българин, турчина е лоши, всички турци са лоши до ден днешен и след още 300 години. Разбираш, просто на историята се гледа по много такъв идеалистичен образ. Това е митология по-скоро. Това е правилната дума е митология. В България не се учи история, там се учи митология. Митове и легенди, да. Ако я нямаше Америка като държава, как щеше да се отрази това на света? Ами света още щеше да е с магарета, с коне, щяха тук да се бият с камъни и такива работи. В смисъл, Америка е... Визираш технологията. Не само технологиите, Америка, нали знаеш, не знам дали... Знаеш, свобода или смърт, където съм се го татуирал, то е слоган на щата Ню Хемпшир, Live Free or Die. Единствената република по времето на освободителното движение в България е била Америка и Франция, но Франция е била kind of диктатура тогава, както и една малка държавичка Сан Марино, която няма никакво значение за света тогава. Но да кажем, Левски се е повлиял изцяло от Америка като начин на управление. Той е бил силно впечатлен от тази държава, дори слогана на свобода или смърт идва от тук. Естествено, руската пропаганда има много по-силно влияние. В България по време на комунизма масово се изгарят книги и неща и каквото и да е. Нали, хората остават с съвсем различно виждане за света, за реалността и така нататък. Много хора с татуировки на Левските нямат грам идея какво Левски, за какво се е борил, какви идеи е имал, нали, каква е ценността, нали, че Левски е искал българи, цигани, турци, всички да са равни пред закона на тази държава, мюсюлмани, християни, няма значение. Тоест някаква ценностна система, която според те е по-близка до западния свят и до Америка, до новия свят, отколкото до Русия. Абсолютно да, в Русия няма такива. Там има цар-господаря, който не му се кланя. Цар-батюшка. Да. Понеже говорим за цар-батюшка, Путин, Тръмп, Борисов, можеш ли да продължиш този списък? Ким Чен Ун, Кадафи, Садам, Хитлер, Сталин, Мао Цзедун. Защо поставя всички тези хора в една група? Защото са един тип хора. Това са един тип. Егоцентризма. Болните мозъци. Болни мозъци. Това са хора, които... Нали, има една приказка още от Римската империя, че властта извращава. Абсолютната власт извращава абсолютно. Да. Нали? Да, това е. Ти много добре знаеш, нали, като правим аналогия с модерния свят, най-добре да даваме Римската империя, защото тя е горе-долу предшественика на модерния свят. Виж с Нерон, какво се е случило, с Калигула, с, нали,
единственият човек, който е приемал цялата власт и е правил диктатура в човешката история и после е върнал властта отново на демокрацията на Сената тогава. Това е Сула, който за 4 години, понеже е било много карат всичко обществото, е направил много големи, нали, репресивни мерки, наказания и така нататък, но после единствено той е, значи, в цялата човешка история няма такъв човек, който да му дадеш власт, дори примерно аз съм медица, аз мисля, че съм такъв демократично сложен. Ако получиш власт, може да се промениш. Сигурно ще се промени, защото дявола, той се промени. Това е някакъв дефект на човешката природа. Абсолютно, той е във всички нас. Аз не искам да славам себе си на различно място, това да ме разберат погрешно хората. Нали. Аз знам, че в себе си имам демони, които се борят по същия начин. Нали. Аз съм имал някакъв период със слава и такова и много добре знам какво лайно съм била аз самия, нали, сега като се връщаш назад. Да, абсолютно. Твоята Фейсбук страница има над 50 000 фенове. Аз поне малко знам, въобще не знам колко страници български могат да се похвалят с подобен успех. Ти може би имаш по-добра информация. Защо се интересуват хората от тебе? Да започнем от там, че има и други артисти, които имат, да кажем, от 50 към 100 хиляди, може би някой да имат. Но не толкова. Да, не са много. Мен е интересно, че в момента, нали, не валя музикална продукция, а популярността расте. По-скоро, може би, заради гражданската ми позиция. Аз заставам обикновено зад тези, които няма значение дали са на мейнстрима, дори да са изцяло против мейнстрима като мислене, аз заставам за тях, ако сметна, че са правилни. И това предизвиква много... Тоест, ако ти смяташ, че някой е прав и някаква кауза е правилна, ти нямаш проблем да тръгнеш срещу мейнстрим. Да, това мога да го направя, защото съм дошъл тук вече в Америка. Това си преди съм го правил, но от мен, аз в момента моят живот да се нахраня, зависи от това как ще карам Uber. И като се карам Uber, аз плащам всички сметки. Имам свободата да мога да се казвам каквото си искам, да мога да правя каквото си искам, абсолютно да мога да казвам каквото си искам, да правя каквото си искам и това по никакъв начин няма да повредя моето каране на Uber, да се платя сметките вкъщи. Но като хората в България, да кажем, ако кажеш, че защитиш примерно циганите, които в случая въобще не беше правилно да ги атакуват хората, да се събират масово, защото примерно сериозни проблеми. Да. И ще имаш проблеми, ще тръгнат, дори твои познати ще тръгнат на бой и така нататък. Като имаш предвид, че примерно едно момче имаше там, видя видеото как пребия една възрастна жена на спирката, българин, никой не се събра масово да тръгне да бие всички българи. И никой не прави плакати не на българските безобразия. Защото български безобразия има напълно точно толкова, колкото и цигански. Но няма тази стигма. Да, това просто, пак ти казвам, тая наклонена плоскост на расизма е много вредна, много опасна за България. Много опасна. Колко години е нормално един рапър да почива? Имам предвид дали прави хитове? По принцип една рап кариера държи между 4-7 години. Някои успяват да се върнат, но малко са хората, които успяват да задържат дълго време кариерата си. Защо толкова краткосрочно? Защото има много хора, които постоянно бълват нова музика и... Не можеш да се справиш с конкуренцията? Предполагам, че за да задържиш интереса върху себе си, трябва да си примерно Snoop Dogg или Eminem или Доктор Dre, нали? Смисъл, малко са имената или Мишо Шамара. Но разбрах, че Eminem също почива. Eminem от 7 години не е пускал нищо ново. Смисъл, моята кариера като е сметна като дължина е прекалено дълга. Че деца вика и съм от средната? От средната на всички рапъри по света. В смисъл, освен това съм направил толкова много музика, че деца вика сега да... Колко песни? Съм за 1500, да знам. 1500? Нямам представа, много музика съм. Повечето не са в YouTube? Не са в YouTube. Аз съм много неиздадена музика. Аз съм, за да ги пусна, съм на много неща. Първо, сега ако почна всеки ден да махам по една песен от моите да ги изтръм, пак ще ми отнемат години да ги изстреля, разбираш ли? Смисъл. Един вид назад да тръгна да вървя, не мога да се стигна сам себе си. Назад не мога да тръгнеш да вървя. Виж какво нещо. Чудо! Естествено, надявам се, хващате моето чувство за самоирония и... Това не е голям проблем. Не е ли време за един последен голям концерт? Това е една от идеите, които ми се въртат в главата. Мисля, че на пролет ще е добре да направим един голям концерт, където лайн-апа така се го представям в главата с няколко американски
гост артиста, български лайнап, където с лошите, Конса, лошите, там всички, с които съм записвал едно време, нали... Просто се връщаш назад в историята. Да, като, нали, сценографията мисля да направя убийствена, да им покажа как се прави нещо, което, нали, само аз мога да правя, защото... Да направиш добро шоу. Да направя много изключително добро шоу, защото всички знаят, че аз на сцена съм най-добрия. Винаги съм бил най-добре, никой не се е родил още по-добре. Да, скромността не ми е от качествата. Знам, че занимава с организация на концерти, това може да ти помогне за този проект. Да, ще се справя добре, повярвай ми. Знам как да ги правя тези неща. Това е важно, защото организирането на концерт не е проста и не е лесна работа. Особено пък с гости от Америка. Да, вършили сме. Карал съм на времето Елио, Джон, Редмен, Методмен, Джаро, Джеремайя, всякакви. Кушал Конфликт, 12 концерта направихме с тях. Звучи добре. Смяташ ли, че синът ти има достатъчно качество, за да те надмири? Убеден съм в това. Кажа го като, нали, с субективно мнение или реалистична така... Убеден съм в това, нали, първо, че всеки баща обича децата си безпрекословно, нали, ще звуча, нали, все едно, че се хваля моите дечица, нали. Как е негови сценичното му име? Те го знаят като Лил Ша. Но да кажем, примерно, едно от нещата, които ми прави впечатление, купихме там някакви програми за правене на музика, не съм му дал никакви съвети за нищо. От ден първи ми изкара битове, които направо могат да се продават и да говоря за цели музикални композиции. Нали? Готови, да. Страна. И заснехме последното му видео в Чикаго. Записахме го в Чикаго, в студиото, където Фейт Иванс записа последния си албум, където Чиф Киф записва. Фейт Иванс беше номиниран за Грами за R&B Soul, жената на Notorious B.I.G. Това няма никакво значение, нали, къде го записваш. Казвам го просто като, че се опитваме да работим на професионално ниво, на достатъчно професионално ниво, за да няма никаква липса в никаква забележка. Нали, това исках да кажа с тези сравнения, не че се прави тук записваме или, нали, и това няма никакво значение, нали, ако ти можеш да запишеш най-голямото мазе и да направиш хит и да запишеш най-скъпото студио и нищо да не стане. Нали, всичко е въпрос на това, но мисля, че се справи прекрасно с първия си трак на английски. Това беше преди една година, сега работим по втора песен, горе-долу по песен на година, защото не искам да пресилваме нещата, докато дойде момента, в който, нали, вече той реши да почва да пушва сам. Кариерата на твой син, бъдещата му кариера, това е един от твоите първи приоритети ли? Децата са на първо място. Предвид за близко бъдеще. Да, сина ми, дъщеря ми. Ти смяташ да инвестираш време и усилия? Абсолютно. Аз съм видял в моя живот изключителен 100% съпорт от моите родители, колкото и странно да им е звучало това, което съм правил на времето. Тоест те не сте възприемали на 100%? Те на 100% са заставали зад мене, колкото и странно да е изглеждало това в тяхни очи. Не са разбирали също? Те не са го разбирали, но не са казали никога не. Примерно, ако бях излезнал с балеринска поръчка и чорпогашник и бях казал, искам да съм балерина, ще кажат, окей, бъди. Това искам да ти кажа, че... Това е доста лоялно отношение. Да, смисъл, да, точно хипер, нали, странно съвремение. Били имал същия успех като балерина? През всички случаи аз съм много добър във всичко, човек. Казахте, скромност не ми липсва. Щях съм най-добрата балерина, направо мост щях да правя. С кои американски рапъри си по-близо? Най-добър приятел тук, нали, в Америка мога да кажа, че ме е Cole Hart и Кил от Crucial Conflict, легендарната група, която работи с R. Kelly, Twista, 36 Mafia, нали, с всички тях. Като съм също така, нали, имам записи с Snoop Dogg, с DMX, с Dragon, с Young Noble от Outlaws. Какво ти направи впечатление с Snoop Dogg? Какво ти направи впечатлите? Snoop, знаеш какво? Snoop е най-земният човек на света. Snoop е пич. Значи, ако можеш да опишеш цялата ситуация или този човек, мога да кажеш само едно голямо пич. Но. Когато е под влияние на наркотиците или когато не е под влияние на наркотиците? То още в началото не беше, нали, пошъл, а после, нали, ние отидехме там.
нали, то ще като влизахме в храната, вика, къде бе за тебе? Викам, тук вика, къде му е тревата? Аз викам, сега ще взем. Да, той обича. Взехме едно чувалче така, не трубичка, чувалче. Да му останеш по-близо. Да, вика, къде му е шампанското? Айде, връщаме се обратно за шампанско. Обаче той, нали, естествено, вътре никаква дистанция. Много найс, много готин, много земен. Слабичък, такъв забавен. В никакъв случай, напротив, супер земен човек. Само майтап, смях. Аз, понеже, нали, много не пуша. Много рядко ми се е случило да пуша трева. Нали. Той тогава беше в LA, също беше легално вече, но само с рецепта. Обаче идва един там менеджер, ми носи едно чувалче с турбичка така, с кекчета. Аз не бях. Аз викам, викам, аз съм гладен, младен, чай да хапна. С кафе, така с млеко? Направо, не, с колечка пих така едно кекче, го изядах, ама направо като да се храня, разбираш. Да. И аз... Без да ти кажат... Не, те ми казаха, ама аз мисля, че... Ти не обърна внимание? Не бе, аз не вярвах в действието на това, защото съм пробвал да пуша, никой не ме е действало нещо да ме е станало. Че няма ти подейства? Човек и само... така... Само се обърнах по едно време и гледам Барт Симпсън се разхожда пред мен. И си разбрал тогава смисъла на изражението to be high. Да, точно. Исках да... така искаш да мръднеш, не става. Искаш да направиш крачка. Да. Си бил стоун. Да, абсолютно. Срещу ли си други големи американски звезди, не само рапъри от шоу-бизнес? О, да. Случва ми се по-още в България. Те снимаха много филми в България. Те и продължават да ги снимат. То е аутсорсинг дестинация. Да, абсолютно, да. Което е супер, между другото. Случва ми се, защото аз там промотирах много партията, които ги правих много successful, много такива висок клас, черни партии, хип-хоп музика, обаче, нали, за така в най-добрите заведения газарските. И на мои партията са идвали, примерно, Джейсън Стейтън, Вини Джонс, Дон Фулер, ходих там даже един път до хотел да му носим армаган. Селена Гомес беше на едно от нашите партията. Бяхме, нали, в Планет единия път, като те снимаха този филм, как се казваше, забравях, с Итан Хоук, имат някакъв филм в София снимат. И на една платформа сложили колите и се снимат там светното сламп и целият сет и, нали, върви платформата, за да се имитира движението. И аз си ги снимам с телефона, викаме, виж отдалече Селена Гомес, И на другия ден правим едно парти в едно друго заведение и чувам нещо да коментирате, аз да се похваля към кой е Селена Гомес, тя викаме, тук вчера беше пред планета, те викате, тя точно на 2 метра от нас, разрежа пред нас и запава. И ние сме на пулта и тя явно, защото охраните са такива мои приятели, които обслужват звезди, явно са и казали, че сме поправени, дойде при нас, направи си селфи с нас и замина. Нали, проверих после в социалните мрежи, не беше го поствала, но стил, да. Едва ли се управляват от нея, тя си има цял екип от интересно, да. Между другото, тук един път с Борис Бекер в LA бяхме се напили, като говеда майко. Аз не знах, че е Борис Бекер. Човек Рижав, какво става тук, зад врата, бири, черпи, мерепи, направо се бях направен, научих го на майката, всички работи съм го научил. И някакви български думи. Да, български думи. Такива словосъчетания за майки, за това. Много се напихме на другия ден, те казват, Борис Бекер. Аз ще го питам, какво занимаваш? Аз викам, тенис играя там. Аз към хубава. Аз пък рапирам. Предполагам, че ще има възможност да си практикува българки на някои от турнирите с Григор Димитров. Да, ще може достойно да замести камата като... Защо отказа поканата от фермата? Благодаря първо на хората, на Иван и Андрей, че ме поканиха, че имаха интереса към мене, но първо исках по-отрално да се случат договорките, за да мога да имам време да влезна във форма, да тренирам. Все пак и аз съм, нали, колкото и да се опитам да се боря с егото си, аз съм някакъв вид егоцентрик, искам да се направя така манекенче. Нали, това не е най-важната причина. В момента не мисля, че ситуацията в България е точно за мен. Ако влезна там, ще направя много порази за тях, нали, за себе си не.
поради моето виждане за света, което е доста по-различно от Тоест ти си ги съжалил. мейнстрима. Ти си ги съжалил. Това е едното. Второто е, че бих направил огромна крачка назад в моя живот, защото аз тук гледам да се изчистя. По начина, по който ти го виждаш. Да, байганощината, искам да се махна от главата. Ежедневно се опитвам да работя върху себе си, да мисля позитивно, да се усмихвам, да казвам добър ден на всеки, да казвам, да се променя, да махна този лош човек от себе си. Някаква нова страница. Да, и ако върна назад, не искаш да отидеш на по-задна страница. повярвай ми, ще се върна пак в своята зла версия. Тоест, демонична част. Да, както всеки човек го има това в себе си. Всеки човек има добра и лоша страна. Да, абсолютно, да. Важното е коя от тях той стимулира и показва. Какво е твоето определение за VIP персона в България? Аз ще обясня защо го задавам този въпрос. На времето в Пловдив в едно заведение, в един фризорски салон, стана въпрос, че идват селебрити, такива известни хора в този салон и аз попитах фризорката всъщност какво е селебрити в България, нали, VIP персона. И тя казва, това е човек, който има много пари, кара скъпа луксозна кола, има около себе си красива жена или жени и гледа лошо. Така не. Аз имах преди 2 дена се видях с Реклан от Wu-Tang Clan. И той беше в България и той вика също нещо. Вика в България, вика всички гледат лошо. И аз викам, познато ме. VIP хора. Ами не, вика всички са правят на мафия. Между другото в България VIP-тата са така да кажем, вие сте няколко момчета приятели. Днеска едните ходите с слушалки, пазите единия, докато фали някоя мацка там да се поиграят. На другия ден пък сменят, нали, то става охрана, он не ставаш такова. В смисъл... Има някакви постановки такива. Големи постановки, много повърхностно виждане на нещата. Аз цял живот съм се подигравал на този тип шоу-бизнес. Още от времената на ММ телевизията, като им казах на всички журналисти да си такова там, нали, говоря за България много добре, знаеш как е журналистиката. Нали, малко по-различно, те са по-зависими. Абсолютно зависими. Ти още през живота си, ти си живял доста време в България. Има ли момент, в който си научил да гледаш лошо? Аз имах и така песен, гледам лошо от моята кола, смисъл. Гледал съм. Лично успя ли да даже един от учителите по гледане на лошо. Пак ти казвам, като правя нещо, го правя много добре. Дори гледането лошо ми е добро. Браво, въпросът е... от който успех я. Да, най-големите. Въпросът е как да се научим да не гледаме лошо е въпросът. Нали? Как да се научим да се усмихваме. Това въпрос, но ти ако да се научиш да не гледаш лошо, няма така по реалити шоус. Ама аз не искам аз искам да ме запомнят един ден като умра, като добър човек, с което може би няма да стане, ама ще направя това опит. Ако трябва, нали, да определиш, примерно, кои са за тебе истински важните хора в България? Истинските VIP. Най-важните хора според мен, знаеш кои са? Те, които може да звучи, нали, като такова, като малко демагогия, ама не. Истинските важни хора са този човек, който става сутринта рано, целува жена си, отива на работа, работи, ръцете му са в мазоли, дали ще копае на полето, дали ще оправя автомобили, вечерта ще се пребере, ще целуне децата си за заспиване. Това са истински важните хора. Всички тези фантазии, смешковци, от които аз съм бил част също, нали, смешковци дори като мене самия. Някакъв цирк. Да. Този цирк, който сме ние, клоуните там, ние не сме важни. Мен това, което ми хареса тук в Америка е, че тук хората уважават еднакво милиардера Бил Гейтс с Хосе, който ще даде хартия на тоалетната да се избърши ръцете по абсолютно еднакъв начин. Всеки един човек е важен. В една машина, за да работи, не може да кажеш, че само буталото е важно или само цилиндъра е важно. Важна е всяка една гайка, всеки един детайл. И говорим за Америка. А ти би ли се върнал в България? Не. Откровено не.
Това е твоето моментно настроение. Не, аз открих новата България. Аз съм си в България, де. Тук Чикаго е най-хубавата част на България. Че има една България, която съществува извън България, която ти хареса повече. Много повече. Имаме си най-вкусното шкембе на света е тук в Чикаго. Най-вкусната българска кухня, която съм ял някога е тук в Чикаго. Едни от най-хубавите пък забавни партията с готини хора, които правим. Тук е българската общност в Чикаго. Тоест ти откриваш тук неща, които би искал да ги видиш в България, обаче на този етап те не съществуват. Не съществуват там. Естествено се надявам колкото се може повече хора да пускат зелени карти, да идват тук да ставаме повече, да се множим. Тоест ти си оптимист, че в рамките на твоя жизнен път в България нещата ще станат подобни на това, което е в България, в Чикаго? Не, няма да стане, защото ние видяхме. Аз съм на 44 години. Щом до сега нищо не се е случило, нали, към добро. Ти лично не очакваш в най-близките години да има сериозен прогрес? Няма както. Трябва да почне от нашите глави. През 2007 година създаде нов лейбъл Frontline Hustle. Да. С асоциация Universal Music Bulgaria и Virginia Records. Да. Какви са ти задачите? В момента работиме, нали ти казвам, по проекта, защото вече те минаха години, тук съм си цял индепендент, даже регистрирал съм с компанията Frontline Hustle, тук в САЩ. Като... Американска корпорация? Да, американската. Аз имах една компания за превози, се занимах, там бях купил камиони, ама те я затворих. Както да е, whatever. Идеята ми е да бутам сина ми проекти и да... Това е главният. Да, това ми е артиста, който искам да работя. Да, абсолютно. Както и на други. Абсолютно, както в момента искам да направя проекти с американци. Предимно с американци. Естествено и с българи. Сега в момента с едно момиче трябва да довършим един трек, който трябва се обещавам, а се забравям да отида на време на студиото, но ще го направя това нещо, защото аз гледам да се портваме така, нали, дори некомерциални проекти, които нямат за цел да правят. Да, някой да намери себе си. Да, защото на мен никой не ме е давал, защото нямаше кой да ми даде, нали, като в началото. Но... Ти искаш да дадеш това нещо, което на теб ти е липсва в началото? Да, освен това за кармата най-малкото. Защото толкова лоши неща съм направил. Да, толкова лоши неща съм направил в живота си, дето поне пък да балансирам. Малко да балансираш. Да балансирам, да. Има смисъл. Ние, така като гледам, може да продължим още няколко часа. Да, абсолютно, даже дни няма проблема. Аз предпочитам да направим няколко шоута. Какво ще кажеш? Аз съм на линия, знаеш. Аз живея в същия този квартал, където е студиото, така че... Което е удобно и за себе и за мен. Буквално на 10 минути. Аз много ти благодаря, за твоето участие. За мен беше изключително удоволствие, стана много приятен разговор, благодаря за... И продължавай да летиш. Да, надявам се, за тебе също. Успех!